Отборът на Черно море спечели с 2 на 0 градското дерби с Спартак Варна в матч от 12-я кръг на елитната група до 17 години. Моряците на Тодор Каменов откриха резултата на стадион Локомотив в 21-та минута чрез Марин Петков. В 80-та Симар Емин беше съборен в наказателното поле, а Берг Джевдет реализира отсъдената дуспа. Двобоят премина с много борба и битка по терена, но определено Черно море беше по-добри отбор, поне от към създадени положения. Освен двете попадения, зелено-белите изпуснаха 4 чисти ситуации за гол чрез Николай Златев, Симар Емин и на два пъти Марин Петков. В следващия кръг Черноморе приема тима на Лудогорец. Мачът е на 17 ноември, неделя от 14 часа на стадион Корабостроител под Аспаруховия мост. We'll be right back.